Готовься. Готовий. Уважаемые медии. Вчера имаше заседание на Енергийната комисия. Дневният ред беше внесено от Движението за права и свободи решение за допълнителни ежемесечни вноски във фонд сигурност на електроенергийната система от производители на електрическа енергия с цел да съберем онези необходими средства във фонда, за да може да бъде удължен периода на подпомагане на бизнеса, общините, болниците, училищата, социалните домове, детските градини и всичко друго, което е засегнато от повишаването на цената на електроенергията. Изненадващо за нас, след като и представихме нашите мотиви, беше, че управляващото мнозинство, включително всички заедно с БСП, ИТН и Да България гласуваха против. Основният им аргумент беше, че сме представили решение, а не законопроект. Ние представихме решение на 22 март с ясната идея, че до 1 април трябваше да бъде прието решението, за да може да се съберат онези средства, които до сега, забележете, остават в ръцете на производители на електрическа енергия от възобновяеми енергийни източници. След нашето решение представено, първи реагираха кръга Капитал. Само че техния анализ, който представиха пред нас, си признаха, че в производителите от разликата от прогнозна прогнозируемата цена и цената на пазара, която продават, че при тях остават 60 милиона. А сега аз ще ви кажа само няколко данни, които сме направили ние. От миналата година, от 7 месец до 2022 година, от разликата, след като при тях остава печалбата от 9% за възвръщаемостта на проекта, плюс 20%, което е допълнително още, което ние оставаме, в възобновяемите енергийни източници, или разбирайте, от кръга Капитал до всички онези, които участват в това, при тях до сега правителството е оставил 366 милиона 233 хиляди лева. А същевременно правителството ни намери начин да внесе тяхно решение, техен законопроект, за да може да вземе онези средства, които акумулират и в АЕЦ-а, и в водните електрически централи на Националната електрическа компания. До тук компенсациите към бизнеса са от бюджета и от фонда за енергийна сигурност. Колеги, нашето решение, ако беше прието, щяхме да спрем за следващите 6 месеца още 366 милиона да не отидат в ръцете на онези, които разполагат с ВЕИ-тата. Разбирайте реакцията първия, които са ни казали. Мога да ви кажа и много други цифри, свързано с онази необоснована печалба, която остава в ръцете на производителите на електрическа енергия. Те до сега са около 3 милиарда. Очаква се още 3 милиарда, които ще бъдат спечелени въз основа на растежа, на високия ръст на електроенергията и тази цена е плаща данъкоплатеца, българското общество. И не можаха управляващите да намерят сили в себе си, въпреки нашата молба, да внесат техен законопроект,
да внесат тяхно решение и да се намери решение, щом помагаме, подпомагаме бизнеса, да изискаме от бизнеса да не калкулират цената на електроенергията върху продукцията си. Освен помощта, която отива при бизнеса, те калкулират и цената и върху продукцията си. И оттам виждате, че инфлацията в България галопира и няма да спре. Затова следващите данни, които ги имаме, ще ги изнесем, разбира се, от трибуната. Нашата молба е премиера да намери възможност по най-бързия начин да накара неговите си народни представители да се отдалечат от кръга Капитал и да подкрепят законопроекта, което ние в момента сме подготвили, сме подписали и предлагам всички политически формации да подкрепят този законопроект, който е в интерес на обществото и против онези, които печелят в момента от производството на електроенергия и от компенсациите, които получават от бизнеса. А същевременно, когато имаше решение предложено за подпомагане 100% на общините, на детските градини, на старческите домове, те не подкрепиха това решение. Благодаря ви за вниманието. Господин Томай, може ли един въпрос? Да. Да се изтича мораториума на цените на ток, на парно, на вода. Какво очаквате да се случи от тук нататък? Какви бяха един от основните противници на това замразяване в продължение на 3 месеца? Мораториума, първото много правилно казахте, че не трябваше да бъде въведен, защото допринесе достатъчно негативно отношение към България за това, защото няма друга държава, която да се занимава с термина мораториум. Мораториума оттече, замина от новото ценообразуване. Доколкото имам информация, цената на битовите електропроизводители няма да бъде повишен, защото ще се вземе определено количество енергия, което е произведена от ядрената централа и ще запазим бита. Но така не стои въпроса с топлофикациите, защото цената на газа всеки ден има такава динамика, че никой не може да оцени колко ще бъде повишението и колко ще бъде намалението. Топлофикациите ще бъдат сериозно натоварени. Други въпроси? Благодаря ви. Благодарим.